Как се казваш и от колко време си ученик на English House? Казвам се Петър Киров, уча в English House от 2 години вече. Защо реши, че имаш нужда от уроци? Защото като бях в училище, не изкарах много хубави оценки по английски и тати реши да ме запише по уроци по английски и взе, че ме записа. А как решихте да се запишете при нас, знаеш ли? Еми, първо бях ходил на уроци по английски в една друга занимания, но там много не ни хареса и видяхме във Facebook, мисля, че в Google за English House, че ще преподават уроци и решихме да пробваме. Какво най-много ти харесва в обучението при нас? Най-много ми хареса при вас, че като сме в уроци сме задружни първо и че второ, каквото да става, винаги помагате и ни подавате ръка. Да. Това прозвуча малко драматично. Какво да кажа, какво да кажа? Аз много да ми взимаш. Окей, следващия въпрос. Как ти е помогнало изучаването на английски до сега? Изучаването по английски ми помогна бая, тъй като почнах да си пиша домашните, да уча, в училище изкарвам по-хубави оценки вече по английски. Научих се на повечето грамари, на повече сетата права, тези и като цяло повече ми помогна в живота. Как смяташ, че ще ти помогне в бъдеще? В бъдеще, мисля, че като влезна в някой университет, може би в София, английски ще ми помогне бая, ще ме избута малко по-нагоре и евентуално за тази работа, която в момента изучавам и е интересно, също ще ми помогне. Последен въпрос. Би ли препоръчал English House на други хора? Бих препоръчал, даже бях препоръчал на един мой приятел, обаче колкото разбрах се записа някъде другаде, но според мен е изпуснал. Не си ни похвалил достатъчно много пред него, може би.